системата с изпращането на оръжие в Украйна отново предизвика напрежение между президента и правителството. Категорично не на предоставянето на военна помощ за Украйна. Това означава стъпка към въвличането пряко на България в този конфликт. Веднага управляващите реагираха и определиха позицията на Румен Радев като позор. Тя е позорна, защото в нея имплицитно стои разбирането, че Русия ще победи в този конфликт. И че е нормално и добре Русия да победи в този конфликт. Аз смятам, че Украйна ще победи в този конфликт и че ние трябва да помогнем на Украйна да победи в този конфликт. До това решение са стигнали във вторник в партията на Кирил Петков. Продължаваме промяната, ще подкрепи военно-техническа помощ за Украйна. И това е нашето истинско желание като партия и това ще бъде и нашето гласуване в парламента следващата седмица. А след като стана ясно, че с разрешение на Междуведомствената комисия от страната ни са изнесени оръжия към Полша, а след това най-вероятно предоставени на Киев, президентът разкритикува и Корнелия Нинова. Тя като министър на икономиката отговаря за действията на комисията. Аз недоумявам как министърът на икономиката ще обясни на българите и на левите хора, които винаги са били срещу войните, че българското оръжие подхранва този конфликт. Последва гневна реакция от Нинова този път в социалните мрежи. Господин Радев, искате аз да обясня на левите хора какво става с българското оръжие, но ще трябва вие да обясните на тези, които два пъти ви издигат и избират за президент, какви договори за износ на оръжие подписало вашето служебно правителство. Ще трябва да обясните на левите хора защо така яростно нападате собственото си отроче Продължаваме промяната, което създадохте, за да убиете БСП. И най-вече да обясните метаморфозата си от вдигнатия юмрук срещу Борисов преди години до абсолютния ви синхрон днес. Според Продължаваме промяната, проблем между тях и президента няма. Не бих го нарекал разрив, а по-скоро начало на дискусия. Дискусия, която може да се случи едва след като българската делегация се прибере от Киев. За новините ОНР, Иван Кънчев.